Нека да се обърнеш към Господа, се обръщаш винаги, благодати Господи. Господи, благодати, и почваш молитвата, каквато искаш да е. И винаги се завършваш с Господа. Е, това е в десятка. Аз съм го изпитвал, и затова всичко се поддържа, както и днешния ден се поддържа. Е, може да има някои така неравности, ама без тях не може на земята, защото ние сме дошли тук да правим усилия. Който не прави усилия, не може да се развива. Значи няма еволюция, той си е жив, умрял. Може да е жив и да мисли, че е жив, ама той или, или спи, или направо го няма. Така. Значи универсална молитва на благодарността първа. Молитва за децата. Децата са бъдещето. И тази инструкция, последната, която ми е дадена не вчера, а оня ден, като вземахме решение да идваме тук, вечерта, и да. През децата, това е моето поколение, силата, мощта, новото, зеленото, свежото на растежа. След това, чето е молитва на хармония. Без хармония не става. Сега виждате какво става в България. Защо? Защото няма баланс, няма равновесие, няма хармония. Хармония винаги има консенсус, винаги има съгласие, винаги има нещо добро. Когато се ловиш гуша за гуша, това е хармония. Лично чух, когато Бойко Борисов каза, той си е на място, ти президента си е на мястото, само че трябва сега да сбягам. Вие искате да покажете юмрук. Ами веднага и другата страна показва юмрук. Ма това е, това е абсолютен природен закон. Няма начин да се размине. Ма просто няма начин. На това действие има противодействие винаги. И когато, казвал съм не веднъж, за тия, които не, са, не знаят милиционерския виц, ще го кажа за 10 секунди. Един милиционер прави някаква грешка и го вика, шефа му вика, слушай, моето момче, за дете, взимам 30, 50 лева, 100 лева от заплатата, имаш деца. Върви и си удари три пъти главата в тази стена, тук в моя кабинет. Наказвам тебе, за да помниш, че си избъркал нещо. И той отива праз един път, праз втори път, и като суда трети път стената пада. И вика, шефе, какво стана? Еми по-умния, по-мъдрия отстъпи, по-интелигентния отстъпи. Разбираш ли? Значи като отстъпи един, моментално отстъпва другия закон на Вселената. Оня не може да продължава. Няма. Принципа на справедливостта отгоре, който е направен, не му дава възможност и да иска да те гони това, но не, ти кротко, спокойно се оттегляш и всичко е точно. Така, след това, след молитвата на хармонията, как подведени са така, както са ми казани, е молитва за благословение на България. Молитва за благословение на човечеството и планетата Земя. Така. Пет молитва. След това, кой каквото иска, може да каже, може всеки ти молитва да си каже, но това е. А после ще кажа какъв е резултат, евентуално, ако ме пита някой. Сега съгласни ли се с това или не, за да има консенсус. Добре. Така че слава Тебе, Господи, благодарим Ти. Господи, Боже наш, Татко Вседържител. Господи, Боже наш, Татко Вседържител. Благодарим Ти с целия си дух. Благодарим Ти с целия си дух. С цялата си душа. С цялата си душа. С цялата си воля. С цялата си воля. С целия си ум и разум. С целия си ум и разум. С цялото си сърце. С цялото си сърце. И с цялото си тяло. И с цялото си тяло. За всичко. За всичко. Което правиш за нас. Което правиш за нас. Сега, винаги и навсякъде. Сега, винаги и навсякъде. Господи, Господи, Твоята воля да бъде. Твоята воля да бъде. Благодарим Ти. Благодарим Ти. Слава Тебе. Слава Тебе. Амин, аум, аумен. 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 Молитва за децата. Тя аз ще я прочита, може и да не потърва, тя е малко по-дълга. Но това не значи, че не участва.
Господи. Боже наш, Татко Вседържителю, Творецо на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, молим Те, с духа си, с душата си, с ума и с разума си, със сърцето и с волята си, да чуеш молитвата ни. Пази и закриляй Твоите деца, бъдещето на планетата Земя. Благослови духът и душата им, за да бъдат полезни и доблестни хора, достойни граждани на света. Изпълни душите им с мир, любов, приемане и вяра в живота и силна воля да прилагат божествените добродетели. Дари им здраве и благословение, за да бъдат предпазени от внушенията и примките на света. Пази ги от недостойните. Дай им успех във всяко добро начинание. Дай им дара да разпознават покварата и ги пази от нея. Нека бъдат непорочни и целомъдрени. Дай им сила да преодоляват трудностите, изпитанията и неволите на живота. Господи, нека Твой свещен дух да ги води и закриля, за да изпълнят напълно и до край Твоята воля на земята и сами да се превърнат в извор на обич и светлина. Благодарим Ти, Господи, че ги обгъща с всевечната си безусловна любов, която прави сега, винаги и навсякъде, най-доброто за нас. Да пребъде великият Ти промисъл. Господи, Твоята воля да бъде. Благодарим Ти, слава Тебе! Амин, аум, аумен. Амин, аум, аумен. Амин, аум, аумен. Халум, халум, халим. Следващото е молитвата за хармония, която също е много важна. Господи, Боже наш, Татко Вседържителю, Творецо на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, слава на слава, сила на силата, светлина на светлината, любов на любовта. Господи, благослови и освети всяка клетка и всяка същност, видима и невидима, в нас и около самите нас. Влей ни Твоята животворна светлина и превелика любов. Дарувай ни Твоите велики блага, носещи радост и живот, за да пребъдем в Твоя мир и Твоята хармония. Господи, Твоята воля да бъде. Благодарим Ти, слава Тебе. Амин, аум, аумен. Амин, аум, аумен. Амин, аум, аумен. Халум, халум, халим. Аумен е и халума може да го казвате спокойно общо просто. Това е завършека на молитвите. Молитва за благословение на България. Господи, Боже наш, Татко Вседържителю, Творецо на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, благослови и осветли България.
облея с твоята животворна светлина и всемогъщата любов, която да я пази и закриля. Благослови и осветли и всички хора, които живеят на тази свещена земя, такава каквато е била и каквато е. Благослови и осветли всички хора, които посещават България с добри и чисти намерения. Молим те. Нека се все пречистят всички негативи и всички недоброжелателни сили да заминат в своите обиталища, за да се изпълни тази страна с любов, мир и хармония. Господи, да пребъде великият ти промисъл за България и за света. Твоята воля да бъде. Благодарим ти. Слава тебе! Амин, аум, аумен. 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 Харум, харум, харим. Харум, харум, харим. Молитва за благословение на човечеството и планетата Земя. Господи, Боже наш, Татко Вседържителю, Творецо на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, благослови и осветли планетата Земя, облея с Твоята животворна светлина и всемогъща любов, благослови нас, Твоите деца, жители на планетата Земя, укрепвай в нас доброто и човечността, вярата, надеждата и любовта. Дай ни сила да преодоляваме трудностите, изпитанията и неволите на живота, за да постигнем по-скоро своето пълно очовечаване. Нека се възцарят сега и завинаги любовта, мъдростта и истината в нас и във всяка човешка душа на тая планета. За да дойде Твоето царство на земята, което е изпълнено с мир, хармония, любов, мъдрост, истина, справедливост и доброта. За да се приближи съзнанието на всички земни жители до Твоето велико, любещо съзнание. Господи, нека Твоята ослепителна виделина освети тая планета, за да може и тя да съществува пълноценно и вечно в семейството на райските планети. Господи, Твоята воля да бъде. Благодарим ти. Слава тебе. Амин, аум, аумен. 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 Харум, харум, харим. Харум, харум. Това беше което тази ни го спасено на хвърна. За да можем до тоя егрегор да започне да действа на всички, които идват тук, да им промени съзнание. Значи човек, който си направи усилие да дойде тук, ще си тръгне направо с една духовна трансформация. Направо какъв ще да е. Да. Дори да не е вървал така точно по духовния път, там ще тръгне. Ще го напъс. Да. Гледах един хубав женски кой да се попослиш. Хайде да кажеш малко. Свободно. Мамо. Съзна хубава енергия ме виждаме, както усетиш. И леко за майна. Да. Нали? Кармоничничко. Животинка по... Как прие ти? Ти това как го прие? Тук енергията... Аз съм за пръв път. Енергията се има, хармоничничка е така, okay. Приятна много. Направихме кръга, въздига, така да. Не бе, всички сме участници и сме равни. И привлякахме, вие успяхте с
молитвата си, да привлечете и хората, и кръгово спомнище на Мария. Тя тук има някои неща, ако е това дърво. Това дърво не е смирството, ето е някакви животини, че ще дойде сега, ако не е дърво. И е там долу слезаме с пещерата, реката, има още 4-5 неща по му. А колко ангели дойдоха? Аз въобще не съм по толкова. Той дойде е животинчето. Да. Значи ангели се събраха от целия регион. Е така, е така, кръгово на два. Да, точно. Браво. Гущерче беше. Жив и здрав. Точно така, виж как, много си сензитивен. Такива да станат всичките. Поне. Имам някои неща да ви казвам. Едното е, че познавам хора болни от целия регион, които са християни. Така. И с удоволствие би ги изпращал. Да. И вас. Независимо какви са. И мюсюлмани идват много напоследък, при Силвина е пълно и от чужбина. Българи, които работят и са, да, и са турци, туркини, турци идват тук. Са много свестни икона, между другото. И тя им каза така, от молитвеника само спомената, вместо Бог или Божа наш хвала, няма никакво значение, молитвите са същите. Значи, що ми искате да кажете Господи Боже, мой или наш, казвате Аллах. Аз не всичко разбирам, примерно това, което казвате накрая, амин и така нататък. Сега, виж сега, в тази книжка, сега... Аз имам. Като имаш плачети на края, какво... Една по-голяма има ваша. По-голяма, да. Обаче гледай сега, тук какво съм писал в тая. Гледай сега, тук накрая има едно пояснение, което е точно за хората, понеже те точно... Какво точно е молитвата, пише, и пише тук така. Значи, защото много хора не знаят тълкуване на завършека на молитвата. В човешките светове, в ангелските, духовните светове, в божествените светове. Какво е амин, какво е аум и какво е аумен. Защото амин е за човешките светове. Мога ли го прочетеш? Да, можеш да го прочетеш. А не знам дали... Имаме. Имаш ли ти? Имаме. При нас има. Не, аз ако съм в моята кола, вътре има такива. Завършек на молитвите в най-висшите сфери на Божествения свят. Какво е халу? Не, просто взимаш и си го прочиташ и тогава вече на тебе няма начин да се стане. Много се готвам. И кръгово се получи. И жреца ви е страхот. Айде. Сега може да действате. Това всичко е точно. Това е другия жрец. Да, така е. Правилно. Сега. Важното е да вършим Божията воля, сега независимо как и къде и колко. Какъв пас не държа. Знаеш, той и Светия апостол Павел казал, последен да ме сложат, нали, в списъка. Да, всичко. Аз важното е да съм си свършил работа. Защото едно време нямах и намерение да ставам гуру, нали? Аз си последен да ви сложа, пак си свъртвате. Няма страх. Знаеш, който свети и на последния ред да го сложиш в залата и на първият упоръжда си свети. И там, нали? На последния ред е на първи. Добре. Така. Успя ли да запишеш нещо? Да. Всичко? Браво. Браво, Ник. Щом си успял тук да го запишеш, това ритуалче, то е молитвен ритуал, но свършихме много добра. Две ми е една. Това животинче там за... какво беше? Гущерче. Не, имаше нещо, по едно време дойде и от насекомния свят се завърте тук. Едно животинче обаче, за да не смущава, само избъмча и си замина за 10 секунди. Но, виж, целият свят се активира, когато тази активация, която направиш с молитвите. Молитвите са включително, те са силно нещо. Но трябва освен молитва и действие. Най-мя да бяха. Молитвата, колкото и да е силна и мощна, не е достатъчна. Трябва да се направи нещо физически. Затова и дойдох тук. И това ми беше мисълта, не толкова да пиша книга в автопо. Това ми да дойда, свършим тази работа. Ма аз не знаех, докато Доби не казал, отиваме на едно място. И тогава разбрах, че за вас това съм. Зато се върти, пъзъл се върти. Добре. Много интересни книжки пише той юнак. И той каза, баба ми каза, че сега съм българ. Аз съм българин. Защото е башкирец. Енс Молдашев е башкирец. И вика, баба ми викаше, че ние всички сме българи. И той често идваше в България. Той вика, когато е направил първата операция за присаждане на око, сполучлива в целия свят. Както Барнат едно време присажда се сърца. И окото се съживява и започва да функционира. Целият свят се чуди. И той казва, знаете ли какво? Не е от физическо нещо. Аз чисто и просто се помолих на Всевишния, на Господа.
по време на операцията и той даде живот на окото. Иначе не се дава живот на никакъв орган. Ама да го присаждаш, ама да го правиш, ама да го гласиш, не става без Божията воля. Пиеш разни такива за неизхвърляне на чуждото тяло и така, сега го поддържат. Но това е абсолютно, ще ви кажа, за мен е фалшив живот. Аз имам съвсем друго мнение за даряването на тия органи, за продължаването на живота на този човек и така нататък. Всичко това е менте, всичко това е изкуствено, всичко не може. Значи, щом си заминаваш, по-добре наистина да си заминеш, защото получаваш, директно заминеш и си доволен, нов живот. На собствения син, его е тук, неговия приятел почина на 29 години, Сашко. Много се обичаха. Значи, 3 години поддържам връзката само и само с Сашко, да не му е мъка. Толкова му беше мъка, че и на мене, разбира се, защото много обича това момче, то ни беше съсед и приятел. И сега, питаме го, мина, викам чая да мина 40 дена и нататък, после и питам от небето, аз съм учелник от планината. Той и два момчето, една седмица го лекувам и пишкаш и отпети отзад чернилка, но не можах. И накрая питам, Господи, разреши да го излекувам, иначе чудотворец съм, ти ми даде такива. Значи лечебни качества за лечител, сега не ми дава да лекувам, не че ги нямам, ама не ми дава. И вика, и викам дай, и той мълчи. Първият път викам, а работата стана дебела, щом не го чувам обратно, няма връзка. Втори път и третия път вика, синко, искаш ли да му дам още 50 години живот? И аз викам, тате, виждал съм как съживява човек. Да, знам ти способностите, всичко можеш. 50 години нищо не е, оздравяваш го. Той имаше рак и беше 22 пъти над норма, ти е разпространен. Целият, цял. И вика, и бе, виждаме го, че е път. Прости му, Господи, ще се сещам за това. И той вика, искаш ли? И викам, можеш, 50 години вече, на 79-80 години, и един нормален живот, крайна сметка. Сега на 29. Вика, слушай, това е единственият духовен човек в целия род на тия хора. Те са с нише съзнание, най-обикновени такива хора. И вика, никой не го разбира. И жена му е, 5 годишно дете имаше, момиченце, живи и здрави да са. А па да не говорим за тъста, тъщата или баба му и дала. Не. И казва, той се мъчи, той не е като тебе, да удари по масата и да почне да ги бие по домовата книга. Значи, аз, ама той, да ми излезе да... Веднага го предашвам, бабата, делото, тия всичките, поред, няма това лава. И, а той кротък, фин, един тих, и само се мъчи, и само пушеше по тихоти и сигари, а той иска просто се самоубие душата. И алкохол. А иначе изобщо не, леле, отиде си. И вика, затова ще му дам друг живот, по-добър. И какъв живот му даде? На една планета го прати, тук пак в тая. А, той ми вика, Сашко вика, Чичо Гого ми вика. Чичо Гого, предлагаха ми пак да се родува в Южна Америка некъде, по тия. Обаче аз повече не искам на земята. До тук ми беше дошло. И казва, тогава ме платиха на едно място, където е, за една година там минават 8 години. И фактически след 3 години той казваше, аз съм сега пилот на летяща чиния, защото вече е на 20 години и няколко, вика, завършил съм школата, всичко, и тук е прекрасно, като нашата планета е, но не е точно така, много е по-добре. Тук, вика, хората нямат това изостанало съзнание, като там. Та такива работи. Ако трябва да се тръгва човек, не трябва да се дърпа. А, значи, знаете ли сега защо първото грехопадение е месоядството? Ще ви кажа защо. Аз съм го написал в Великата Божествена промяна. Какво пише там? Не греха е, че Евичка даде на Адамчо да откапа от дяволката, а защото и Евите, и Адамовците го удариха на месоядство след това. И ядене месо на колем. Защо? И защото поради катаклизмите свърши растителната храна. Няма. И те месо се остава да си заминат от естествена смърт, което е много почтено и честно, да си заминеш така достойно от тази земя. Те решиха, почнаха да ядат какво им падне месо и разбраха, че чрез месото може да си поддържа живота на тяло. И да, това Господ не е съгласен. За да ядеш месо, трябва да убиеш. Ау, убийството е много голям грех. Само самоубийството е по-голям от него. И то е най-големия грех. И понеже почнаха да убиват животни, нали? И почнаха да си продължават живота по този начин, съзнанието почна да пада надолу. То
предишните общества са били с по-високо знание. Оттам тръгва. От месоядството тръгва грехопадението на човечеството. И той има три грехопадения. Сега последното грехопадение е как ти промиват, кое ти промиват ми съзнанието. От това, значи лобството преди 1000-2000 години е било цвете, кукла, детска градина. На, за бабачка. Идеално. Да си лоб физически. О, идеално. За един умен и разумен човек, физическото лобство не е лобство. Те мене ме карат, аз тук ще копам на богаташ или там ще му прислугам. Готово. Обаче като ме пусне, сядам, затварям си очите. Една дълбока медитация и съм свободен в цялата вселена. Това е челъма. Защото той не може да ми вземе. Сега обаче какво става? Изтриват им хубавото съзнание и ядец медитация. Значи, ти свободен си в Америка, коли, апартаменти, не знам какво имаш, всичко на кредит. Пълен на лоб, вилката на врата и всичко. И ти работиш непрекъснато като лоб. Да наваксаш това, да наваксаш това и забравяш за духовното. Затова американците са тръгнали каруцата пред коня, а коня е духа, а каруцата е простата материя, както съм казал. Кой може да направи кон? Слава на нея. Нали? А кой мога да направи каруца? О! Тяната, как бе? Тяната е, това е мебелист, аз ще изпипа. И аз ще я направя. Колко ли съм накъдена? Колета 4, правиме. Магаре дали ще впрегна кон или ще впрегна комшията на тегли. Няма никакво значение. Важното е да се тегли.